Лидия, бащата на нашата булка, Илия, има право да каже на своя зет колко внучета иска да има. Това се случва с потупване по рамото, бавно и отсечено, а всички вие трябва да броите. Например, едно, две, три, така че готови ли сме? Твоя е думата всички да броим. Бавно. Три! Три внучета иска да има този дядо. Ами да кажем да се случи, Ники, готов ли си? Готов съм. Няма смисъл. Решено е. Тото кажат мъжете. Така е. Ето една умна булка. Каквото кажат мъжете, пък тя си прави каквото иска. Нали така? Така. Сега, Ели, твоя татко каза. Три внучета искам да имам. А сега трябва да определим какъв ще е пола на първото детенце. Преди малко какво показа момче. Сега или ще затвърдим, или ще затвърдим, че ще са близнаци. Момче и момиче. Да видим какъв ще е пола, всички трябва да участвате. Такова е правилото. Ели казва на око на диджей маестро. Колко време точно трябва да продължи полученото хоро? До секунда. Ели започва да води хорото и всеки взима водачеството. Всеки може да вземе водачеството от първия. В зависимост от това, когато спре хорото, кой е начало на това хоро, мъж или жена, ще определим какъв ще е пола на бебето. Така че може всички да забуете обувки и да сте готови, защото сега започва едно състезание, мъжко-женско състезание.